течение на месеците започвам да си давам сметка, че това е нещо, без което вече не мога и няма да мога. Нещо, което ми дава вътрешен баланс, което въздейства много добре на физическото ми тяло, освен на духовното. Нещо, което, ако съм го мислил в началото за спорт или за бойно изкуство, все повече си давам сметка, че изкуство в най-широкият смисъл на думата. Защото практикуването на всичките тези движения, които са основата на тайцзи-цюан, водят до абсолютен баланс и покой. Тайцзи-цюан е една уникална система. Уникална в най-буквалния и пълен смисъл на тази дума. Тайцзи-цюан е практика, която комбинира тялото и съзнанието в едно цяло и носи несравними с това, което ние имаме в нашата европейска култура като познание на различни системи, носи несравними ползи спрямо тези системи. Заедно с другите, когато сме в група и когато го правим и се виждаме и си помагаме и заедно вървим напред, това е много хубаво. Хората, с които заедно тренираме и самата среда, атмосферата вътре в школата е страхотна и всички, които се събираме там, сме много добри приятели и много така позитивно настроени хора. Страшно приятно е човек да има такава среда и да може с хора, които имат същите цели и същите амбиции, заедно да вървят напред. С тайцзи-цюан се занимавам от 1991, де факто това са 25 години до момента. За всички тези 25 години бяха вложени много време, много усилия, за да можем да стигнем до нивото, до което сме стигнали в момента всички ние като школа. Това всичкото беше направено поради причината, че самия аз осъзнах ползите от тази практика и огромните положителни ефекти, които тя носи върху съвременния човек, в частност върху мен. И понеже го осъзнах всичкото това, вложих много време, за да се постарая да повиша нивото си на умение. И продължавам да влагам много време, за да продължа да повишавам нивото си на умение и в момента. И реших, че би било полезно за всички нас, ако тези знания бъдат споделени. Това е причината, поради която аз отворих тази школа в 1997 година и това е причината, поради която в момента ние развихме тази школа до състояние тя да бъде най-голямата в държавата. И бих искал да го кажа за всички, които нагледат в момента. Това е само началото. Ние ще станем много по-големи.